Няма как да не завършим нашата разходка в Шопулка. Името Шопи идва от тояга, която местните хора използвали като основно оръдие на труда. И днес е станало названието на хубава дървена пръчка с сок. Шопите, разбира се, са много работливи. Кога съм гладен, не ми се работи, и кога се наручам, ми се приспи. Зараждането на школата на Витоша е точно тук в полите на планината с най-високия връх, казано още на времето, от Витоша по-високо небо. С хората на два танеца, мемничка и шопско за пояс, бера и копаница, ще ви покажем стила и темперамента на Шопа, известен с неговата шеговитост, нрав и лют език.